Ловци на мигове, Емил Рашковски. Пилотен епизод от документална поредица за съвременна художествена фотография. Той вече каза основното, но да добавя няколко думи. Аз, добър вечер, казвам се Христина. Това, което ще видите след малко, е нещо, което много дълго мечтаех да направя. Наистина, в началото на една документална поредица, която се надявам да има дълъг живот. Тя е телевизионна поредица. Работя в телевизия, което не знам дали е някаква особено престижна визитка вече, поради големия брой на медиите и качеството на продукцията, която често бълваме, и понеже всички знаем, че много често телевизията е характери за мозъка, а не провокация. Само че аз въпреки това работя в телевизия, и то малка, която обаче ми дава огромна свобода да избирам нещата, които правя. И избирайки ги, се старая да бъда един добър посредник и разказвач, представяйки смислени хора. И това сме се опитали да направим с този епизод и с тази поредица. Дори да не запомните моето име, което не е важно, си струва да запомните името на фотографа, който представяме. Самата аз не снимам, не съм фотограф, но всички днес, в времето, в което живеем, все повече снимаме документално или художествено, или както можем. И преди малко много ми допадна нещо, което каза режисьорката и авторката на поезията, на пиесата "Мляко с ориз", защото тя каза, че всеки има, с нейни думи, разбира се, собствен прочит на реалността, собствен разрез и гледна точка към Вселената. И мисля, че художествената фотография е точно това нещо. Една интерпретация на твоя поглед към света, който ти позволява по някакъв начин да изразиш не просто себе си, но да потърсиш някакъв контакт и пресечни точки с хора, които могат да те усетят. Не знам дали сме успели да го направим, защото няма да ви разказвам как се правят продукции с малки бюджети. Вероятно всички са се сблъсквали с подобни ситуации, но се надявам да ви допадне. Сега малко конкретно, като се една секунда само. Става въпрос за телевизия ТВ+. TV+, да, и Дестинация БГ. Така, тази поредица се нарича "Ловци на мигове". Освен какви хора обхваща тя? Тя обхваща в първите си 12 епизода, от които сме монтирали 3 и заснели около 6. В момента само съвременни фотографии, пейзажисти. И дори в епизода, който ще гледате сега, той продължава с представяне на този автор и в следващата част, която вие няма да видите. То е едно своеобразно обяснение на това за какво се борим и един своеобразен портрет на този автор. Добре, благодаря ви. Когато гледаш на света около теб, не като на място, в което трябва да оцеляваш, а като на източник за вдъхновение, тогава той, светът, винаги ти позволява да се слееш в хармония с него и да станеш свидетел на някое от безбройните му лица. Дори нещо повече. В подобни моменти имаш рядката възможност да се превърнеш в съавтор и да претвориш по твой собствен начин още едно от лицата му. Защото светът около нас е нещо повече от реалността, която обитаваме ежедневно, и нещо много повече от картините, които въображението ни е способно да роди. Той е непрекъснато вибриращо поле от енергия, което пресътворяваме във всеки миг, според начина, по който избираме да погледнем към него. И няма съмнение, че някой ден учените ще успеят да докажат онова, което философите отдавна вече знаят, че нещата, които определят облика и бъдещето на нашия свят, са именно миговете, които избираме да забележим, запомним и споделим. Такива мигове най-често наричаме уловени, а всъщност
Чрез тях просто сме успели да вдъхнем живот на още едно от лицата на действителността, пречупено през нашите собствени възприятия. От всички творчески занимания, които пресътворяват действителността, може би фотографията се доближава най-много до представата ни за улавяне на мигове. Докато писатели, художници, режисьори или актьори създават най-често събирателни образи и ни въвеждат в един фикционален свят, от гледна точка на обикновения зрител, именно фотографите са онези творци, които улавят миговете от света около нас. Макар и подобно твърдение да не може да бъде до край вярно, защото, за разлика от документалната фотография, художествената не запечатва просто моменти, които можем да срещнем в обичайния си живот, а подчертава в уловените мигове онази емоция и магичност, която ги прави необикновени. Ловци на мигове е документална поредица, в която ще ви срещаме с някои от най-добрите съвременни български фотографи, за да научим повече за техните постижения, търсения, експерименти и фотонаходки, за професионалните им, а защо не и философски гледни точки към това, какво е нужно, за да разпознаеш вълшебния миг, да го запечаташ в кадър, да разкажеш чрез него история. А в първите епизоди от Ловци на мигове ви представяме един български пейзажен фотограф, за който със сигурност тепърва ще се говори. Казвам се Емил Рашковски, фотографията е моята страст. Използвам свободното си време да бъда сред природата и да се опитвам да запечатвам красивите картини, които тя ми предлага. Пейзажната фотография е моят жанр. На пръв поглед, професията на Емил няма много общо с творческото изразяване на действителността. Но всъщност това е само привидно, защото и в едното, и в другото си поприще той има сходен подход към нещата, които прави. Аз се занимавам с системи за управление и подобрение на качеството в една голяма компания. На пръв поглед това няма нищо общо с фотографията, но пък човек, ако се замисли, работата ми е свързана с непрекъснато търсене на по-добрия резултат, непрекъснато подобрение, постигане, оптимизация на все по-добър и по-добър резултат. И това са неща, които търся и в фотографията, бих казал. Никога не се задоволявам с вече постигнатото. Винаги се опитвам да търся нещо ново или по-добро, или един и същи кадър, или една и съща позиция или композиция следващия път да я направя по-добре. Това е някаква косвена връзка. Интересът на Емил Рашковски към пейзажната фотография се заражда съвсем естествено от любовта му към общуването с природата и спортовете на открито. Неща като планинарство, алпинизъм, каране на ски, сърф, ако щеш и на каяк и така нататък. Винаги съм се чувствал добре сред природата, просто това е място, където се зареждам, в планината или на морето, няма значение. Обичам
творческия процес, който се случва на тези места. Харесва ми процеса, при който интерпретирам по своя собствен начин това, което виждам. По този начин изразявам своите чувства за това, което виждам. Като повечето истински и трайни любови, и тази към фотографията се случва постепенно, а героят ни няма спомен за някаква особена повратна точка в живота му, която с щракване на пръсти изведнъж да го е превърнала от любител на природата в фотограф. Като малък обичах да рисувам, дори в един момент съм кандидатствал в архитектура с рисуване, т.е. влечеме този начин на изразяване. И по този начин съвсем естествено хванах апарат така за първи път преди 10 години, който беше от тези компактните тип сапонерка. С него почнах да обикалям по планините. Просто снимайки така не много сериозно, просто харесвах, примерно докато ходя на ски, да си нося апарата, да щракна някоя красива картина и така нататък. И така обикаляйки с този апарат, имах някои попадения. Естествено, като всеки начинаш, снимах каквото ми видяха очите, без много да се задълбочавам, но се оказа, че имах 3-4 снимки, които наистина се харесаха в един популярен български сайт за фотография. Дори една от тях беше на едно самотно колело в дъжда, черно-бяла снимка, стана хит дори във въпросния сайт. И така разбрах, че горе-долу ме бива за тая работа. Макар че улавянето на фотомигове е страст за Емил Рашковски повече от 10 години, по думите му той започва да се занимава по-сериозно с фотография сравнително скоро. Може би преди 1-2 години наистина започнах сериозно да се занимавам. Ходих на различни обучения, уъркшопове, семинари и така нататък. Купих си по-сериозна техника, гледах другите фотографи какво правят, защото това е много важно освен да гледаш, да умееш и да виждаш, защото доста хора гледат, но си остават само с гледането. Много е важно да имаш око, нали, за красивото и за красивата фотография, но и да умееш да си задаваш въпроси защо една снимка се харесва и да си вадиш съответните изводи, да си правиш корекциите и да вървиш напред. В информационната ера, в която живеем обаче, постоянно ни заливат снимки от всякакво естество. И едно от предизвикателствата е човек да умее да отсява онова, което е наистина качествено. За целта, примерно, съм си селектирал няколко качествени сайта, където знам, че се публикуват неща от сериозни автори. Наблюдавам техните работи и да, значи правя си изводи, анализи за себе си, примерно. Защо такава композиция точно е направена, как пада точно светлината отдолу, като прочете човек коментарите на зрителите и виждате как реагират, какво точно им е харесало и така нататък. И по този начин и аз си подобрявам нещата. Другото нещо е, примерно, човек като гледа фотографии, си изгражда, нали, някакви такива интереси, търсения има. В началото всеки фотограф, докато си изгради някакъв собствен стил, собствено виждане и собствен почерк, винаги има склонност да гледа по-известните фотографии, как ги правят нещата и това е абсолютно естествено. Човек дори се опитва да копира някои неща от фотографии, които харесва, за да види дали той може да постигне същите неща. Така че неминуемо всеки творец минава от фазата на гледане, копиране до изграждане на свой собствен стил. В тая връзка аз съм гледал страшно много фотографии на български и на чуждестранни фотографии. От всеки човек може да научи нещо, може да види даден кадър, който много му харесва. Същото важи и за българските фотографии. В родните фотофоруми също много гледам какво правят те. – 20
За щастие, географското положение на България позволява да се наслаждаваме на пълния набор годишни времена, което е особено благодатно за пейзажната фотография. Това е много добре от фотографска гледна точка, тъй като всеки един сезон си има своето очарование, специфики. Коренно различни неща може да ти предложи природата, дори само на едно и също място през различните сезони. Особено привлекателен за пейзажните фотографии е преходът между сезоните, с нюансите на променящата се природа и честите драматични обрати във времето, които дават възможност за улавяне на неповторими моменти. По принцип, от фотографска гледна точка, най-неблагоприятен сезон е лятото. Това е не само при мен, ами по принцип за фотографите, тъй като през лятото атмосферата не е чиста, има изпарения, мараня, тревите, цветята, растенията изгарят, не е много така красиво. Освен на определени места, примерно във високата планина, може да се снима преспокойно през лятото. Но планините са привлекателни за събеседника ни не само от гледна точка на възможностите за снимки и разнообразието, което те предлагат през всички сезони. Ходенето по планините ме влече от гледна точка така по-лежерно да мога да се зареждам от заобикалящата ме среда. Не вярвам нормален човек да не се зарежда от природата, защото това е всъщност естествената ни среда. Ние сме творения на природата и там би трябвало да се чувстваме по най-добрия начин. Не съм от този тип планинари, които на всяка цена трябва да изкачат даден връх с еди какви си технически средства. Тоест не съм екстремен планинар и алпинист. По-скоро ходя в планината, за да търся спокойствие, хармония, по-скоро съзерцание и да снимам някой хубав кадър. Може би съм и такъв тип човек, обичам по-така съзерцателен съм, обичам повече спокойствие, осамотение. В това отношение градската среда не е моята среда. И въпреки, че планините са привлекателни за Емил Рашковски през всички сезони, може би най-любима му е планината през зимата. Аз харесвам страшно много зимата като сезон. Може би защото това е свързано с ските, но по принцип обичам така чистата, бялата планина. Зимната планина, освен че е много красива, тя е изключително сурова и има страшно много незгоди. Например, ако човек да реши да отиде на палатка да снима нещо зимата, е доста по-сложно, отколкото лятото. Да не говорим, че ако има някакви по-екстремни условия, като ураганен вятър и така нататък, трудно е човек да седи на едно място, защото дебненето на добрия момент е свързано с много седене на едно място. Доста е трудно заради атмосферните условия. Също и техниката страда, тъй като батериите, примерно, на апарата падат изключително бързо. Но пък от друга страна аз харесвам зимата и заради това, че мога да се придвижвам с ски в планината, което някой път се оказва доста по-лесно, отколкото лятото. Например, доста често се качвам до Черни връх с ските. Снимам там каквото снимам и след това за 20 на минути съм долу, се спускам, което е доста приятно, освен всичко останало. Другата причина е, че въздухът е кристален, тогава пък слънцето деня е по-къс, слънцето е по-ниско и светлинните условия и метеорологичните са по-добри. Има много по-добра видимост и могат да станат страхотни кадри. Може би най-важното нещо в фотографията е светлината. Определен начин, по който слънцето огрява дадени обекти или пуска някакъв интересен слънчев лъч. Всъщност светлината прави така, че едно изображение да бъде триизмерно, хубаво да му се виждат формите, или при липсата на добра светлина то става плоско и безинтересно. Кои са местата, на които обичаш да снимаш? Други?
Ами аз, понеже съм роден и живея в София, Витоша ми е така планината, която ми е може би най-на сърце, най-близка. Другото, което е, че на Витоша мога и околностите около Витоша, аз мога много бързо да реагирам, когато видя, примерно през деня съм на работа, обаче виждам, че се задават някакви страхотни условия за залез и аз мога много бързо да реагирам. Поради тази причина така имам тук около София няколко любими местенца. Витоша е едно от тях. Друго такова място е Плана, където ходя доста често. Има едно красиво параклище там, което е доста популярно сред фотографите. Лозенска планина също, пътя Бистрица-Железница към Самоков също има интересни места. Люлин планина също е красива, от нея пък се хваща самата Витоша в кадър. На Витоша много бързо стигам до платото, след това там има различни гледки, от Камендел, от Голи връх може да се снима залез и така нататък. Освен лесно достъпната за жителите на столицата Витоша, Емил Рашковски често се отправя в търсене и на фотонаходки из големите планини. Снимам Рила, Пирин, Родопите, Стара планина. Това са естествено нашите най-красиви, най-големи планини. Да, страшно много обичам и Рила и Пирин през зимата. Наистина, даже тази зима имах много хубави преходи с ските. Неколкодневни преходи през Пирин. Един такъв преход направих от хижа Вихрен до Спано поле, който на Спано поле преспах, след това се върнах и така. Но придвижването из зимната планина не е като лежерна разходка в парка. Ето защо е добре човек да не ходи там сам. Крие всякакви опасности, особено пък зимата опасността от лавини е най-голяма. И е много важно човек да бъде с подходяща компания. Принципно аз гледам да не съм сам в планината, особено на по-сериозните преходи. Намирам си така компания от подобни на мен фотографии, но се случва често и сам да ходя, особено лятото. Ми се случва да ходя и сам. Когато си избираш някаква дестинация, с конкретна идея ли тръгваш? Поставяш ли си за цел това, което гониш за даден преход, за дадено пътуване на дадена локация, или по-скоро движейки се, логиката е такава, че когато нещо трябва да бъде забелязано, то ти ще го видиш? По принцип, винаги си планирам нещата, тъй като съм се убедил, че човек ако тръгне без някаква цел, посока и план, много рядко се получават някакви смислени кадри. Това е свързано естествено и с опит, но винаги си правя някакво проучване. Гледам, примерно, локацията, гледам на картата. Естествено, изключително важно нещо е да се съобрази през кой сезон отиваме да снимаме и какво точно искаме да постигнем със снимката, тъй като едно и също място през различните сезони може да бъде коренно различно. Освен това, през различните сезони и слънцестоенето е различно. И това са неща, които гледам на първо място. Естествено, другото изключително важно нещо е, като си набелязвам някаква цел за снимане, трябва да си задам въпроса дали това е достатъчно интересно, тъй като не може да се снима каквото и да е, трябва да има нещо, което да искаш да покажеш на публиката. Въпросът какво да снимаме е много важен въпрос и той има различни отговори. Значи, примерно, можем да решим да снимаме нещо, което е популярно по принцип, някаква забележителност. Да вземем пак примера с Параклиса в Плана. Това е място, което е снимано, може би, хиляди и милиони снимки има там. Всеки фотограф е минал там да го снима. Това от една страна човек може да каже защо и аз трябва да снимам същото нещо, но не е точно така. Значи такива разпознаваеми места, те винаги са атрактивни за публиката, независимо, че много пъти са снимани, а и винаги човек като фотограф и творец винаги може да вкара собственото си творческо виждане за това популярно място. Така че това е едно нещо, един критерий, който следвам, като решавам какво да снимам. Другото нещо е просто си набелязвам някакви
красиви места, местности и така нататък. Някаква така пейзажно, панорамно място, където знам, че може да стане някаква интересна снимка. Примерно аз много обичам, едно от нещата, които много обичам е пейзаж с вода, с езеро или язовир, тъй като по принцип това се вижда, проверено е, че и аз самия много харесвам отражения на, примерно, на планински върхове или каквито и да е отражения в спокойна вода. Това е нещо, което е много атрактивно като кадър. Хората много го харесват, аз също много харесвам такива неща да правя. Общо взето различни неща търся с фотографите си. Различни типове композиции. Било то популярни места, не толкова популярни, но предимно в планината се случват нещата. Сравнително често на фотографиите ти присъства звездното небе по един такъв много приятен за окото, на зрителен начин. С какво те привлича този тип, не знам как да ги нареча, вечерна, нощна фотография? Причината е, че това е част от денонощието, която по-рядко човек вижда, тъй като през нощта обикновено хората спят. И това може да вкара доста така романтика, мистика в една творба. Отделно чисто технически е предизвикателство да се снима нощна фотография, но лично аз много харесвам нощна фотография, звездно небе, Млечния път или пък примерно може да има композиция с луната, съзвездията и така нататък. Небето също е различно зимно време и лятно време. Примерно зимата определени съзвездия се виждат само зимата. Примерно Орион можеш да видиш само през зимата, докато лятото пък се вижда повече Стрелец, по-така Млечния път се показва по друг начин, но като цяло харесвам много нощната фотография като начин на изразяване. Отново планината ли е доброто място за това? Или крайбрежието? Планината е най-доброто място за нощна фотография, тъй като чисто технически, за да се снима звездно небе, не трябва да има светлини замърсявания. И въздухът трябва да е чист, атмосферата да е чиста, така че светлината да достига по-лесно до нас. Така че планината, далеч от градове, от всякаква човешка дейност, ако искаме да снимаме звездно небе, то тогава не трябва да има и луна, тъй като луната също е източник на светлина, който пречи да се снимат звездите. В планината е най-подходящото място да се снима звездното небе. Аз харесвам да го снимам, освен в планината, харесвам и през зимата, тъй като пък зимата, дори и малкото светлина, като има сняг, той много добре отразява светлината и тогава и предния план и контурите на останалия пейзаж, не само звездите, много хубаво, много добре става като снимка. Защо страшното езеро в Рила е място от специално значение за Емил? Това е едно място в Рила планина, което е доста така мистично и атрактивно, много добре ми пасва на моите представи така за планинска пейзажна фотография. Кои са част от любимите му фотонаходки и при какви условия е успял да ги осъществи? Снимах миналата пролет на Яйлата, това е на Камен бряг, където има много красиви диви божури. И какво е отношението му към обработката на снимките за целите на художествената фотография? Ще ви разкажем в следващия епизод от поредицата ни Ловци на мигове. Не пропускайте да ни гледате.